Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Ретроспорт. Днешното предаване ще бъде посветено на художествената гимнастика, а акцентът ще падне върху силния международен турнир Интервизия. Началото му е поставено точно преди 4 десетилетия, а първият домакин е София. В него участват само състезателки от държави от бивши източен блок, но спокойно можем да кажем, че турнирът Интервизия е нещо като мини световно първенство, защото в този период от време именно представителките на тези държави са най-силните състезателки в света. Турнирът Интервизия е едно от трите силни международни състезания, които са организирани от българска страна в това време. Кои са останалите две и кое е специфичното за тях, ще научим от рубриката Минута история с Катя Иванова. В историята на българската художествена гимнастика до края на 90-те години на 20 век има три силни международни турнира, които допринасят за утвърждаването на нашата школа като една от водещите в света. През 1964 година по предложение на България в София се провежда тристранна среща между гимнастичките на Съветския съюз, Чехословакия и България, която е първата международна проява след създаването на Българската федерация по художествена гимнастика. През 1965 г. Федерацията със съдействието на вестник Студентска трибуна и на Студентския спортен съвет към Министерството на просветата се организира първия студентски международен турнир, който от 1968 г. се нарича Турнир за наградите на вестник Студентска трибуна. От 1981 е преименуван на приз Жулиета Шишманова в памет на трагично загиналата голяма треньорка. По регламент призът се присъжда на треньорката на победителката в турнира. Първа негова носителка е Нешка Робева, треньор на победителката в многобоя Лили Игнатова. През 1968 година по инициатива на спортната редакция на Българската национална телевизия се провежда първият турнир за Купата на Интервизията с участието на страните от бившия социалистически блок. Първа носителка на купата е Красимира Филипова. През 1977 г. Българската федерация по художествена гимнастика първа в света организира детски международен турнир «Златен обръч» по идея на спортния журналист Андрей Кожухаров. Първа носителка на «Златен обръч» е Лили Игнатова. Този турнир продължава да се провежда до днес. Уважаеми зрители, както вече разбрахте, темата на днешното ни предаване е турнира по художествена гимнастика Интервизия от 1985 година. Верни на традицията, в Ретроспорт отново ще ви представим голям успех на българските спортисти. Много пъти в нашето предаване сме ви показвали постижения на българските състезателки по художествена гимнастика. Някои от най-големите имена сред тях са били тук като наши гости в Музея на спорта. Днес решихме да погледнем от един по-различен ъгъл върху този турнир и постиженията на българските състезателки в Хавана през 1985 година и за тази цел поканихме дългогодишната спортна журналистка от София прес Невена Витанова. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем нашия разговор от там, как така се насочихте именно да отразявате художествена гимнастика. Това ли беше вашият любим спорт? Не. Аз завърших ВИФ и трябва да кажа, че с голям зор си взех изпитите именно по спортна и по художествена гимнастика. Някак си така се случи след това, но започнах работа като журналистка в агенция София Прес. Там нямаше други специалисти по спорта и в същия момент започнаха и голямите, така да се каже, голямите успехи на художествената гимнастика. И без да искам, трябваше да отразявам в чужбина и по-специално в социалистическите страни, защото аз работих в главна редакция соцстрани на агенцията, трябваше да отразявам спортистките, които в момента са най-добри. И страшно много заявки имахме от цял свят за нашите момичета. И така навлезах в художествената гимнастика и завъртяме, така да се каже, колелото и започнах да им сътруднича, да им помагам в федерацията и така до днес.
През тези доста години, в които сте отразявали най-различни състезания по художествена гимнастика, сред тях фигурират именно надпреварите за Интервизия. Може ли да ни кажете какво беше специфичното в тях? Интервизия, първо трябва да ви кажа за наша така голяма радост, че е създадена от журналисти. Турнира се създаде по идея на Людмил Неделчев, така наречен, както ни се го наричахме, Люпи, който беше репортер беше в спортната редакция на Българската национална телевизия, чийто главен редактор пък беше Димитър Джаров. За съжаление, двамата вече не са между нас. Люпи ме извика един ден и каза: ти работиш с соцстраните, най-добре ще си паснеш една моя идея да подкрепиш. Казвам му: казвай. И накратко ми каза: соцстраните, трябва да направим един турнир, нека да се види колко, на какво високо ниво е спорта в соцблока, тогава така се наричаше соцблока, колко е на високо ниво. Аз веднага си помислих, че трябва агенцията да се включи. Се включихме с една купа за любимка на публиката. Тогава нямаше мис, разни миски, както сега. Имаше любимки на публиката и сигурно любимки на мъжете, защото момичета беха най-красивия спорт. Създадахме, срещнахме се с федерацията, приеха те нашето предложение и съвпадна с това, че в този момент федерацията с председателка на Обществена национал беше Иванка Чекърова, съвпадна с това, с техното мнение, че липсват международни прояви, участие в международни прояви на нашите момичета. И това дойде така много естествено. Съгласиха се и започнахме. Можете ли да ни кажете дали беше високо нивото на турнира, защото оставаме с впечатлението, че в този период от време, когато се е провеждал, именно държавите от бивши източен блок са доминирали в художествената гимнастика? Те беха водещи. И трябва да ви кажа, че в някои състезания от европейски мащаб дори се съпровеждали само между соцстраните. Тогава нямаше, по-късно се явиха Италия, Испания, Франция, Португалия, Холандия, доста по-късно, когато вече ние бехме създали този турнир и когато много от нашите треньорки се пръснаха по Европа да предават своя опит и да създават гимнастиката и там. Соцстраните бяхме водещи на страшно високо ниво, защото Съветски съюз участваше, а те са първите в света, които създадаха художествена гимнастика. Участваше Полша с много добри състезателки, Унгария, Чехословакия, ГДР. Даже в първия турнир участва Югославия. И естествено и нашите момичета. Първият турнир се проведе в София през ноември месец. И нашите първи състезателки бяха републиканска шампионка за жени Красимира Филипова и за девойки Боряна Ганчовска. Красимира спечели купата. Тя е първата носителка на купата на Интервизията. Вторият турнир се проведе в Берлин. Следващата година, 69-та година, пак края на годината, декември месец. В него участва Мария Гигова, която през цялата 69-та година беше спечелила републикански шампионат, купата на вестник Студентска трибуна, световна шампионка от Варна. 29 септември тя спечели световното първенство в Варна и вече последното беше това в Берлин. Една от гимнастичките, които оставят най-трайна следа в турнира, е именно Мария Гигова, която освен 3 световни титли, 3 пъти печели в надпреварата. Какви са вашите спомени от нейното представяне? Мария Гигова започна в художествена гимнастика с големи неуспехи. На първото републиканско, което участва в Русе, нито една точка не спечели. С 0 точки завърши състезанието й, но беше още девойка. Даже още от деца участваше. Обаче в нея имаше още от дете един хъс за първо място. И започна, лошо я оценяват, тя продължава да играе. Лошо я оценяват, тя продължава да играе. И така стигна до 3 световни купи
на световни първенства и 3 пъти носителка на купата на Интервизия. Когато Краси излезе първа, Мария в разговор каза не, трябва да направя всичко възможно, другата година аз да бъда представителката на България. Тая амбиция докара именно до републиканската шампионка да стане и да участва следващата година в това първенство в Интервизията. Мария е печелила, Мария е участвала в много състезания и почти навсякъде е била първа, водеща. Европейски, извинявайте, тогава европейско нямаше, не се провеждаше в нейните години, нямаше европейско първенство, но в тия европейските турнири имаше в Москва сребърни звънчета един турнир за девойки, тя го спечели. След това тук в нашите турнири. И освен като състезателка, тя след това се изяви като много добра организаторка. През следващите години златните момичета на Нешка Робева остават своята следа в турнира. Да. Наистина ли беше толкова ярко изразена доминацията на българските гимнастички в този период? Ами да, защото една след друга от 1974 година до закриването на турнира, говорим за турнира Интервизия, нали? Точно. До закриването на това, първите места беха само за българки. Първите места се спечелиха от златните момичета. Иляна Раева 2 пъти, след това Анелия Раленкова, Диляна, Лили, Биянка и Цветомира Филипова. С нея завърши последното участие на България в Интервизия в Хавана. През 1985 година домакин на турнира е Хавана. С какво настроение заминаха българските състезателки? Вярваха ли тук цялата спортна общественост у нас, че могат да постигнат успех? Като имате предвид, че световно първенство се проведе в Хавана 1971 година, в което нашите момичета, Мария стана за втори път носителка на Световната купа, ансамбъла взема първо място в света. И сега, когато се каза, че Цветомира ще участва в Хавана, всички си припомнихме участието от 1971 година. И просто бехме убедени, че нашите момичета ще се завърнат с купата. Аз в Хавана не бях, но отзивите по чуждестранната преса, тук получавахме отзиви от всякъде, бяха великолепни. Предлагам да се върнем към 1985 година, за да проследим най-интересните моменти с българско участие в турнира Интервизия. Добър вечер от Хавана. Днес вестник Гранма излиза по повод на 18-тият международен турнир по художествена гимнастика за купата на Интервизията с заглавие "Най-доброто беше показано от българките". Девойката Стела Ангелова от България, се пише в Гранма, се представи като най-изтъкната гимнастичка, завоювайки първите места на въже и топка. Малката Стела получи в двете дисциплини по 9,80 в резултат на играта си, изпълнена с разточителство на сигурност и техника. При майсторките съотборничката и Цветомира Филипова беше изключителна на въже, издигайки се над останалите участнички с 9,90. В играта с топка обаче тя, за съжаление, постигна грешка, изпусна бухалките и това се оказа решително за крайната й оценка 9,65. Вестник Трибуна де ла Хабана пък излиза по повод на турнира с заглавие "Стела Ангелова, най-ярката гимнастичка на 18-тият международен турнир". Не се е случвало никога до сега в турнира за купата на Интервизия, която идея от девойките да се превърне в ярката атракция на това състезание. В същата статия Трибуна де ла Хабана пише, че Цветомира Филипова е най-грациозната шампионка на шампионките и се изказва съжаление за досадната грешка с бухалките. Интересът, както споделих вчера, е наистина твърде голям. Голямо е и напрежението в решителната фаза на турнира. Преди малко започна състезанието на бухалки Даниела Зухоровска, Чехословакия.
Днес трибуните на 18-хилядната Ciudad Deportiva са далеч по-запълнени от вчера. Вчера зрителите бяха над 15 хиляди, днес с положителност има между 17 и 18 хиляди зрители в най-голямата зала на кубинската столица. Бухалки и лента, двата решаващи уреда. Изпускане за 1/10. Не беше направена крачка. Оценката на Захоровска 9,70. На съдийските столчета бригада с арбитър Хуана Браве от Куба, номер 1 Беатрис Ибара, Куба, номер 2 Биргит Гур, Германска демократична република, номер 3 Иванка Ланг, Унгария, номер 4 Валентина Батаев. Гручинина получи вчера 9,80 на въже и 9,90 на топка. Както вече споделих в първият ни репортаж, тя има най-голям стаж в този турнир. Два пъти е победителка при девойките. През 1982 година в Тбилиси, 1983 година в зала Егерсек, миналата година в Нитра, втора сред шампионките след Бянка Панова. Сега бъдете внимателни, излиза Цветомира. Има възможност да компенсира разликата при положение, че изиграе безгрешно съчетанията си с бухалки и с лента. За всички случаи оценката трябва да е над 9,90, като сравнявам това изпълнение с всичко видяно до този момент.
Издържа с бухалките Светомира. Трябва и съдийките да вдигнат една достойна оценка. Виждате, чувате как сърдечно публиката аплодира Светомира Филипова. Пред трибуните е много радостно да се види отново един български трикольор. Тук на един от секторите има една огромна българска група. Впрочем, вчера, преди да дойдат в залата, двете момичета бяха приети много радушно в Българският културен център. Присъстваха много български граждани, работещи в клуба. Този интерес, добрите думи, казани от сънародниците, окрилиха нашите момичета. И така с надежда очакваме оценката на Светомира Филипова. Готова е да започне Андрея Синко. И до края на съчетанията с бухалки на шампионките ще има само още едно изпълнение. Próxima gimnasta de esclava de Hungría, Andrea Cinco. е оценката на Светомира Филипова на бухалки. Това означава, че тя компенсира 1/10 от разликата с Татяна Дручинина и в последното съчетание с лента трябва да заличи още разлика от 500. Състезанието при майсторките стана изключително интересно и оспорвано. Лентата ще реши всичко, но ето, че сега своята борба започват и малките гимнастички. Нели Очоо от Куба. Второ място във временното класиране при девойките на 35 стотни след Стела Ангелова. Няма да се съгласи сега с поговорката «У дома и стените помагат». Вие сами се убеждавате, че Италия Фулк и малката Нели Очоо играят с очарование и блясък, които не сме забелязвали до сега на състезанията, на които сме ги виждали. Разбира се, с това никак не искам да подценя отличната подготовка
на кубинските гимнастички за това голямо и отговорно състезание. Нека сега да видим и най-малкото момиченце в този турнир, 11 годишна, при това двукратна участничка в турнира. Няма защо да се съмняваме. Призът за най-малка гимнастичка ще спечели именно Йоана, но кой ще спечели призът за най-добра съдийка е твърде любопитно. Надявам се, ще успея да ви го кажа. Próxima gimnasta, categoría juvenil, en clava de Bulgaria, Stella Angelova. Сега внимание, заслужилата треньорка Райна Фиолиева изпраща за последно изпълнение малката Стела. Безспорен лидер в този турнир, нещо повече, звездата на турнира от вчерашния ден.